Настанете се удобно, вземете за пиене и за ядене. Здравейте на всички, аз съм Digital Gamer и опси. Днеска продължаваме с трети епизод на Fight Me Junior ми падна. Чакай малко. С трети епизод на Death Fight 2. Мисля, че това е доста готино време. Не съм бе. Това е пълен читър, бе. Добре, бе, върта. Чакай малко, да. Че, шибените реклами. Няма да дуру. Не това го взема. Няма да много да бизора бедома. Бади магни. Магам себе, магам друго. Магам друго. Друг бъде магам. Друг път, разбираш ли? Това да. Нет, парички не бе. Конце парички. Имам виду. Добре, гледаме бързо да играем, защото трябва по-скоро да свършим епизода. Днес. Няма да навърдим. Шапаме дюни. Сега гапнем дюни. Сега трябва да гапнем върта. Как ще стане това хакване? Ще стане последния начин. Първо обикаляме за тръпчета. После идваме тук и гакваме вратата. Сега. 21. Къде си бази? Къде 21? Къде? Нищо не разбирам. Така 15. 15 ще взържам. 6. Ето бе, много добър гакер съм. Ага, да не гледам. Не продължаваме. Вижда бе това. Тук хакваме още нещо. Добре, то си го хаква само, ние хакваме Junior през това време. Добре, какво става тук? Не е нормално. Не е нормално. Давай. Отваряй. Не знам къде трябва да се говори. Сега. Добре, има някакъв мъртвец тук. Бати, носи на степен, що става? Опа, гащи. Защо си погащи, не? Даже ми безлет. Ами, трябва да ми ги дадеш, защото е силно. Братно, няма да знаеш. Не да ме назе. Нали ба? Еми, да знаеш, че си много. Гълното някъде. Не знам къде.
Брат ми къде отиваш? Ми ден не си свърши на моя стрим, бабата. Опа, 4. 78, къде е 78? 4. 5. Не стане. Не номер, не номер. 93, 74. 20 имаме ли? Не, 23. 70 пък нямаме. 53. 56. 37. Мех, бац, мех. Не, годига. 5 пак. Не ми... Нещо не стават тези номера тук. Не стават номерата тук. 76. 76 така. Това тук е. Това тук е. И 6 места. Добре, това е много трудно за хакване. Но ще го хакнем, не се притеснявайте. Yes, видяхте ли хакнал го? Много съм добър. Добре, какво ми даде сега? Дюна. Дали ви беше бабате? Това може да се вземе така. Гео. Брата, ти 3 часа сега не можем да гледам. Брат, абе чакай малко, бе, ти си много бърз, бе. Какво правиш, да те кълтам ли искаш, бе? Дреня. Абе, брата, няма. Сега ли биваш да бъде? Чакай малко, бе. Чакай, бе, не ме бий, бе. Не ме бий, бе, не ме бий, бе. Няма да ме биеш, Джули. Джули, щото ще стане мазало тук. Айде, бе, брат, отново ли? Когато аз съм бърз, ти си бавен. Когато ти си бърз, аз съм бавен. И пенерви ги. Сега. Айде по-бърз, че ме нервиш, разбираш ли? Разбираш ли, че ме нервиш? Той трябва да му нацепим главата. Този трябва да му нацепим главата. Бомби. Какво правиш, бе, си много дребиш, бе, баве на мъчете сега. Баве на мъчете. Добре, хапваме. Хапка пауза. Сега, не го бива. Depende. Não, não. É, много можно. Какъв тъпанар си, дива? Причаш ми на бобра, по-голямо от тебе няма. Добре? Това беше за този клип, надявам се да ви хареса. Ако е така, наснете лайк бутона и ще се видим в следващия епизод, браточки. Чао!